Добре де, защо ни казва всичко това сега, а не преди? Защото както за всеки сезон си има време, така и за влизане в криптопазара си има време. И не е необходимо да разбирате от финанси или крипто, за да знаете, че най-добре е да се купи от дъното и да се продаде от върха. А ако някой ви е казал купи си крипто, ами измина най-голямата криптозима, която някога е съществувала, откакто пазара го има. Повече от 2 години. Демократите, начало с финансовия регулатор на САЩ СЕК, съдиха много създатели на проекти и искаха да забранят криптото тотално. Така че мисля, че това е достатъчно обяснение, защо вероятно вашето крипто не се представя добре. А добре де, как знаем, че сега е правилното време? Отново на база анализ. Тази година одобриха борсово търгуваните фондове, така наречените ETF-и, на биткоин януари, на Етериум май месец. Имаме президентски избори в САЩ и Камала Харис и Доналд Тръмп са позитивно настроени към криптосвета. Не на последно място, технически анализ